Не се доволна. Ме нервира курва, една шума се пуша на криз видео. Вечер преме журка. Дойде те вред. Ти ме дойдеш? Да. Мирам, брате ми. А шо кем опреш? Не, нищо. Ти кем опреш? Само един клик. Толко. Да как по курвите? Кажеш на никой, би лошо. И си ти кажам никак ти го пострираш видеото. Ти си ми нека никак няма да мислиш. Закон.